се тушим този телефон. Го нашия участник. Ето тук имам още 3 участника. Този телефон буквално случайно. Този го намери. Аз го намерих. Къде го намери? Да, няма значение. Там го намери. Днес ще го чупим. Ако е харесал, къп спас нагоре се абонирайте. Къде е той? Приятели, оставям те. Оставям го тука! Бягайте, момчета! Моя ви, къде го оставих? Къде е човека? Засили тук! Excuse me за войната. Дай! Нещо е! Я дайте на мен да го снимам за ютуба. Мале приятелчета, отразах се. Може да видите защо. Трябва да набъда. Вижте хора, преди това какво го е направил. Къде бе, брат ми? Върху войната? Ей тука. Да. Excuse me. Хайде. Щупи го. Не. Ако работи, това е лудо. Това е лудост, ако работи. Работи! Не, това е... Виж, чуй. Служи го пак. Работи! Чакай. Чуй, вири. Чакай, сега ще чуем. Усетих го! Дай да го слоим. Брат, искам да засилиш. Бягай. Чухте ли? Ставай, брат. Приятел! Той е тука! Искам да засилиш, да го блъснеш. Дайте лайк за такива скетчове. Да го сложиш където трябва да се щупи. Чакай, бе! Брат, искам да засилиш! Вижте го. Цвет на зелено, брат, вижте! Ти мене телефона ми. Бягайте! Работи! Дай да покажем на хората. Дай. Дай малко, бе. Работи! По време на движение го фърля. Искам да засили. Засили го метне. Приятели, това ще е лудо. Абонирайте за още такива скетчове. Мале, това е лудо, бе. Засили бая! Отиди до горчивката! Иво, мятай по време на движение! По него мина тази фреза, на бъжето малката фреза и една кола мина. Тази фреза мина през него, малка кола и цял камион! Приятели, сега ще го... Къде съм аз? Мятай! Приятели! Чакай. Това ще е цяло чудо сега. Да, това ще е чудо, ако поработи. Чакайте, момчета. Работи ли? Не знам, бе! Цъкаме го! Чакай, брат. Дай, бе. Работи. Твърди тъпа. Сега искам ти да ме снимаш, аз да го мятам. Да го видя. Голяма сила. Не работи. Там беше. Не, трябва да работи. Да, Манчо. Брат ми се чупи телефон. Кой е телефона? Няма да стане. Дай го, индей ще се запали. Или ще запали. Ако го сложим там, ще се запали. Брат, дай си от колелото, ти ще ме снимаш. Аз стоям, спирай го. Няма го спирам, Крипен, де да го спираш? Не, брат, и де го спираш? Ай, снимай, аз ставам. Няма да удариш на пауза, няма да правиш нищо. Добре. Да, приятел, аз съм... Не, бе. Обаче по-силно вкарай го на седма. Много слънце, хора. Хора, това ще е цяло чудо. Тук сме на махала. Тук винаги има музика. Това е село Дебелт. Война го има. Вижте там войната. Много конела има просто, хора. Да, не си мислете, че някаме ние да не сме кон! Манчо. Ето идва! Отдръпнете се! Траскай!
Ай, виж, дръж поне да направя някои неща, бе. Снимай ме. Минах през него. Снимай. Работа, бе. Вънна, брат. Я да видим, бе. Екшън ми за войната. Направи. Ма сега вече не знам дали ще прави. Момчета. Той нямаш батерия. Айде, бе, кош. Снимам та. Его къде? Опа. Снимам те. Давай. О, не, сега ако е жив, това ще е лудост, бе. Добре, я дай да видим. Дай да покажа хората. Дай на мене. Мъжки! Дай, дай да го метна. Как бах ти! Я дай на мен и телефона, бе. Как да го бусна от пата? Не, сега ще го метна и ще ти дам на тебе. Правим друг тест. Не. Оре! Стига! Ти работиш ли? Ти работиш ли? Не, дай да го мятаме, не! Ти му наската фамилата. Бе, дай стига, бе, на хората няма да се изкефя. Дъшаре, бе. Гледайте хора. Що напълва? С телефон. Дай го на сен, ма. Приятел, виждам. Давай да Виж, засен. Виж, приятел. Шип. Ба, ти го не се отдеш. Махай го. Сега, приятел, его. Той е тикаджията. Може да го видите. Excuse me за слънце. Сега вече със сигурност няма да работи. Няма да. Ей, вижте какво стана. Дисплей това. Я дайте. Дай малко. Дисплея. Ама, момче, Ариф го намери. Да, бе, ако не беше, я не може да стане. Дай да силвай! Удари го в казана, удари! Удари в казана! Дай, мятай! Его! Или я да снимам. Вау! Не бе. Няма да работи. Няма да работи. Може ли да ми го дадеш за малко? Окей, приятели, мили мои приятели. Дай да го мятам. Оп. Но! 2. Не! Що ми каже? Приятели, извинявайте за брат ми, обаче той малко псува. Пак вънна, бе! Дай ми го, е! Ай, къв телефон е? Виж! Пак вънна! Качва на земли, кача Кача към земли. Манго сон. Качан! Бягайте, момчета! Не, брат, не девет! Ами се спука гумата, бе! Ти си луд, чакай да покажа на хората какво направи. Вижте, приятели, той какво прави нашия Митко. Гледайте Митко какво прави. Не дева, брат, бе! Гледай! Падни! Ай! Падна! Ама, как го дръзна? Приятели! Направо излезе това. Ядай малко! Мали, приятели, вижте какво направи телефона. Ти си... Чакай, Лоне! Мирише на мастило, мирише. Значи, брат ми, не дай, искам да се засилиш, да го метнеш нагоре, бе. Да, нагоре. Давай. Или на казана, бе. Или да го дай с казана, ама първо заседи на колелото и го метни нагоре да видим какво ще му стане. После, като дойдеш до казана, фърли върху казана. Дай на седма, бе! Как така вънна? Целият напръст стане. Опа, хората, които ядат и гледат този видео, извинявам се, приятели. Кога дойдеш тук до нас и го мятай? Мале, приятели, ние ли го направихме, бе? Добре, че хода, аз го намерих. Не! Това е гърба му! Приятели, сега... Значи сега ще изчакаме да дойде. Значи, този телефон е... Дима, къде отиваш? Дай, насилвай! Дай! Мятай! Пана върху тревата! Ой! Тук и самия него, ма буквално да не вървим нищо.
Сега ще го метнем. Брат, ти го метна в тревата, я лати с мен. Бягай малко, бягай. Удари го в казана. Приятел, ядай. Той нещо се изкриви, ядай. Метни го напред. Какво направи? Чакай, аз ще го взема. Приятели. Купила! Не работа, аз няма мога. Изчакай си. Гайс, изчакай. Вземи там шето, е. Там има едно шето. Сега ще чупим шето. Там където е телефона. Къде? Ага. Сега ще го щупя. Приятели, правим го за вас. Аз ще го щупя. Добре. Не тука. Мятай го нагоре. Там. Не, бе. Добре, давай. Имам по-добра идея. Стига. Идва голфа. И ти изкарам лев. Давай, ти губи ме! Дай газ! Я давай, ти губи ме! Дай газ, моля ти, сама. Симам. Това е! Топло е. Момчета! Какво става, бе? Дай го туше малко, бе, брат. Хайде, приятели. Елате малко, дай малко този телефон. Моля се. Имаме една идея, дай малко. Остави телефон на земята. Не тук, приятели, гледайте всякаква изненада имам за вас. Кой ще идва с мене? Никой. Къде е Дънчо, бе? Приятели, гледайте какво ще направя. Това е единствено за вас. Ударих телефона за шишето! Телефона къде е? Ела да ходим при Данито, бе! Уау! Ела да ходим при Данито. Ти какво ще кажеш сега на хората? Пожелавам да са живи и здрави, да бъдат здрави и да ви харесват клипчето. Айде, идвай, ще го чупим. Направя още един поздрав. Едно, две. Виж си какво направи. Малкият идиот какво направи. Брат ми, ядай малко телефона. Чакай. Не дей се запали. Взел ми го и гледайте. Сега... Пускай го нагоре. Гледайте, сега ще го метна нагоре. Но... Бягайте оттам да не удари някой. Ти! Жалост падна в отевата ви. Видяхте къде падна? Ще направя поздрав. Данчо! Ще направя един як поздрав. Я! Давай, мятай. Бягайте! Това заболя! Има нещо? Не. Тихо е! Дай малко! Не, мятай! Ядай, чакай! Имаме една идея с Данчо. Сега да. Малко да... Яла малко с мен, че ми тража. Кой? Не, бе, ела с малко. Сега, приятели, ще приключим видеото, като метнем телефона в тази изоставена сграда на някой стъкло. Този съучастник... Но, аз искам. Добре, ще влезнем вътре обаче, Опа! Приятели, аз ви казах идеята, в момента ползвам, защото майка му извика за нещо. Не е заказване. Ама искам да влезем вътре. Може да видите изоставената сграда. В момента ще го метнем. Ако се чупи, брат. Само вие ще влезате. Айде, идвам. Гледай сега на прозореца. Готови ли сте? Брат до 3. 1, 2, 3. Нищо му няма, вземи го. Давай. Батко, който е, бе! Да фунем този камък върху него. Чао!